Бастилски сапун е кастилски сапун, чието съдържание трябва да има най-малко 60% зехтин. Това име идва от bastard, нали, първата дума, бастилски, bastard, което означава незаконно родено дете. Т.е. незаконното родено дете на кастилския сапун е бастилския сапун и там също няма някакво правило. Тези, които приемат, че кастилския сапун е сапун, който е направен от минимално 80% зехтин и останалата част някакви други масла, за тях това е кастилски сапун, а другото всичко е бастилски сапун. Тези, които приемат, че 60% е минималното количество зехтин, за тях 60% е просто 60% кастилски, а другото е бастилски. Изобщо правило няма, който както иска, така да го нарича. За мен е просто сапун от зехтин.